Добър вечер на 31 юли. Вие сте с извънредните новини на ТВН. Свинеферма Свищовско бе регистрирано ново огнище на болестта африканска чума. Комплексът в село Българско Сливово е единственият в общината. В него се отглеждат над 17 000 животни, като вирусът е засегнал 5 от тях. Към този момент те са отделени от останалите прасета, но предстои умъртвяване на всички животни. Намираме се в близост до единствения свинекомплекс в община Свищов. Тук вече са взети предпазни мерки и достъпът за преминаване е ограничен. От утре започва поетапно евтанизиране на над 17 000 прасета. Мястото за загробване е вече определено. Това ще бъде в село Българско Сливо. Предполагам, че за времето, от което имаме проблем, хората са научени какво трябва да правят. Въпросът е, че в всеки един период, за всяка такава една голяма фирма като нас, идва период, в който по един или по друг начин сигурността е леко нарушена. Примерно периода, в който вкарваме зърно. Значи да, храним със старо зърно, още храним със старо зърно. Въпросът е, че трябва да влезе и новото в един момент. Тоест, ние храним старо зърно, вкараме ново зърно. В този момент има допълнително голямо количество транспортни средства, които влизат в предприятието. Да, всичко се дезинфекцира, вярно е. Но знаете, че една прашинка е достатъчна това нещо да влезе по някакъв начин. Свинекомплекса в Българско Сливово е петата индустриална ферма с потвърдено огнище с заболяването и първо за област Велико Търново. Въпросът е, че волята на цялото население на държавата трябва да бъде, че трябва да се справим с това нещо, защото зависи от всички. Купуват се храни, заразени, непроверени, изхвърлят се обелки навсякъде. Първите огнища в България бяха такива. А мерки за сигурност са взети. По пътя от село Царевец към село Българско Сливово са изградени площадки за дезинфекция на преминаващите коли. Пътят към свинекомплекс е затворен с ограничен достъп. А на територията на свинекомплекса в момента няма никакво движение на каквато и да е продукция, както навътре, така и навънка. Всичко е в рамките на фермата. Държа да отбележа, че огнището е само в единия така, обор, който е разположен, с оглед да се ограничи и разпространението, няма никакъв нос и изход. Всичко, което е като заклано животно, което е на територията, защото там е кланница, е под възбрана. Кметовете на населените места в област Велико Търново имат срок до утре да преброят всички прасета, които са в така наречения заден двор на частните стопани. Закона за ветеринарно-медицинската дейност казва, че обезщетяват се тези, които са си регистрирали животните. За съжаление, в Свищов няма такива, които са регистрирани, говорят тип заден двор. С изключение на фермата. Евтанизация предстои както на домашните прасета, така и на всички прасета в единствената свинеферма в областта. Африканската чума застигна и област Силистра. Положителни резултати дадоха пробите от свинекомплекса в село Попина. Евтаназията на животните вече започна. Ново огнище на африканска чума, този път в Силистренско. Намираме се в село Попина, където е и най-големият свинекомплекс в областта. Там се отглеждат 17 000 свине, които предстои да бъдат евтаназирани. Там не се допускат външни лица. Беше много строга хигиенната дисциплина. Винаги се минава там през дезинфектанти. Дори и в другия стопански двор, където е машинния парк. Същото, даже в офиса в Силистра съм ходила. Там също, дори в офиса им, пак имаше такива предпазни мерки. Минава се през дезинфектант. Нашия екип от здравеопазването е в свинекомплекса. Започнала евтаназия по хуманен начин на животните и загробването им на определената площадка. Правим дезинфекция на преминаващите транспортни средства на КПП-то. Имаме прегледи на това. На багажа, конфискуване на хранителни продукти от животински произход, свински. Още миналата година местното население умъртви домашните свине. Сега се притесняват откъде ще намерят свинско месо. И всеки казва, сега ще ядем вносни боклуци. Това са, цитирам хората как реагират, но съжаление е така.
В 10-километровата карантинна зона попада и другия свинекомплекс в Силистренско. Той се намира в село Ветрен, където се отглеждат 9000 прасета. Контролните органи не откриха трупове на кози по Шабленското крайбрежие. Сигнал за намерени останки от преживни животни между село Крапец и къмпинг Космос е подаден от Сергей Иванов и препратен от екоинспекцията във Варна вчера следобед. Вчера след обяд наш представител доктор Ноева, която е официален лекар за община Шабла, и Галя Камберова, която е еколог към община град Шабла, са извършили обход на мястото по плажа и не са открили никакви трупове на кози. Ако е имало трупове наистина изкарани на плажа, те би трябвало да бъдат там. И друг път е имало умрели животни, изхвърлени на плажа, намирали сме ги и сме предприемали необходимите действия. Обикновено става така, че се превозват животни от корабите от Румъния за Турция или за някоя друга държава, за която има там търговски отношения, и в случая се получава така, че труповете, които на умрелите животни на корабите, се изхвърлят в морето. След хакерската атака срещу НАП, две подадени оставки. От агенцията обмислят да се създаде нова IT-инфраструктура, по която вече е започнало да се работи. Заради хакерската атака в момента се извършва пълен одит на всички информационни системи на НАП от външна независима организация. Анализа на всички доказателства до момента може да бъде направен, че целта на цялата тази дейност е да бъде създадена някаква социална нестабилност, и от анализа на свидетелските показания даже може да бъде направено това, че това е срещу действащата в момента политическа система, форма на управление и така нататък. Именно за това специализирана прокуратура по ръководството и наблюдението по отношение на това досъдебно производство, тъй като се установи, че това е една дейност, която е насочена срещу населението. Т.е. да се все една нестабилност на населението. Както ви е известно, много хора вече почват да си вадят лични карти и така нататък. Притесняват се да не бъдат изтеглени кредити на тяхно име, да не им се продадат колите, имотите и така нататък. Т.е. елемента на това, че се всява смут и някаква паника в неограничен брой български граждани е на лице, и целта на това деяние, което са извършили, е именно такава — да се дестабилизира политическата обстановка в страната, правителството, и да се сее такъв смут и страх в населението, който е и постигнат. Т.е. имаме го на лице и като реални действия. Парламентът прие оставката на Пламен Георгиев като председател на Комисията за противодействие на корупцията и отнемане на незаконно придобитото имущество. Георгиев, който е в отпуск от април, когато започна имотният скандал, е подал своята оставка по-рано днес. Предсрочното му освобождаване бе гласувано след 40-минутна почивка, в която депутатите чакаха Георгиев в пленарната зала. От БСП предложиха, мнозинството реши след гласуване той да бъде извикан в Народното събрание, за да обясни мотивите си. КПКОНПИ, която се споменава под път и над път, всеки божи ден ще бъде решена съдбата на нейния председател между редовете, без никой да има представа защо този човек подава оставка, какво е свършил до тук, какво не е успял да свърши, защо не е успял да го свърши. Не мислите, че е редно човекът, който вие защитавахте, човека, срещу който ние се противопоставяхме, поне да му дадете шанс да дойде да каже какво е свършил и какво не? Решение за предсрочно прекратяване на правомощието на председателя на Комисията за противодействие на корупцията и за отнемане на незаконно придобитото имущество. Народното събрание на основание член 84.8 и член 86 алинея 1 от Конституцията на Република България и член 11 алинея 1.2 във връзка с алинея 2 от Закона за противодействие на корупцията и за отнемане на незаконно придобитото имущество и по предложение на Комисията за противодействие на корупцията и за отнемане на незаконно придобитото имущество, съгласно нейното решение от 31 юли 2019 година, реши: предсрочно прекратява правоотношението на Пламен Георгиев Димитров като председател на Комисията за противодействие на корупцията и за отнемане на незаконно придобитото имущество. Гласували 151, един народни представители за, 106, против 32, въздържат се 13. Предложението е прието. Правоотношението на член на Комисията се прекратява предсрочно от Народното събрание при
подаване на оставка. Това е лично волеизявление. Господин Георгиев е подал оставка. Комисията е приела неговата оставка. Ние го каним да дойде в залата. Продължаваме с разискванията. След пристигането си, Пламен Георгиев обяви, че решението му било лично и не било обсъдено с премиера Бойко Борисов, както и че скандалът с неговата тераса е било целенасочена атака. Георгиев също така намекна, че е имало заплахи срещу него от олигарси, които са били засегнати от неговата работа. Решението от мен беше взето отдавна, но аз просто изчаквах, защото не можех да си позволя да си подам оставката преди да излезе, че аз съм един чист човек. Това беше една целенасочена атака, но аз имам и семейство, освен това, а и държа наистина на безупречната репутация, не мога да позволя да се хиперболизира едно нищо. Какъв? Сериозни обвинения, имате доказателство за такава целенасочена атака? Ами, и от кого е? Медиите, от олигарсите, то очевидно, тези, които са засегнати. Ами, вижте ги. Как мога да имам? Нали разбирате, че ако имам доказателства, аз естествено, че ще ги предоставя, но очевидно е, че една новина, която за мен е, поне според мен е, въобще не е новина, която би трябвало да буди каквото и да е такова внимание. Тази новина беше държана седмици наред и аз бях атакуван съвсем несправедливо. Но важното е, че всичко, което съм правил, е законно. Пак ви повтарям, не съм купувал ефтино, видя се по цените 1000 евро на квадрат. Какви ли не глупости се изговориха, даже тук съм си маркирал. Знае се, не съм купувал от свързани лица, това е ясно. От частно лице съм купил. Не съм променял данъчни оценки. Кой измисли тази глупост? Не знам, че съм променял аз данъчни оценки. Как мога аз да променя данъчни оценки? Не ме е проверявала комисията. Това също се една седмица, може би, пътуваше из медиите, всеки го коментираше. Никога не ме е проверявала нашата комисия. Проверката се извършва от данъчните органи, от прокуратурата на Република България. В прокуратурата е подаден сигнал за нерегламентирано изхвърляне на животински отпадъци в гората на Твърдишкото село Боровдол. Според запознати става въпрос за тонове пилешка карантия и норки, загробени незаконно в открит рудник, даден на концесия на частно дружество, намиращ се в непосредствена близост до селото. Очевидци, които не пожелаха да застанат пред камерата, разказаха, че тирове извозвали отпадъците късно през нощта, след това били заравени и тампонирани надълбоко на различни места в гората. Прокуратурата е взела проби, издирва се извършителят. Все още не е ясен произхода на изхвърленото месо. Изпълнителният директор е казал пред разследващите, че не знае нищо. По случая се води разследване. Ако наистина се окаже от следствените органи, че животните, които са открити, са цели, с цели вътрешности, са цели трупове, на които е взета единствено и само кожата, това означава, че става въпрос за промишлено производство на животни, които не се използват за консумация от човек. Вътрешността. Тоест, труповете са отпадъчен материал. Органите, които трябва да кажат каква опасност има от отглеждането на норки, какви заболявания носят те, какви са мерките, които се взимат за тези заболявания, са Агенция по безопасност на храните. Преди две години, когато се говореше много интензивно за това дали да има или не ферми за норки в България, Центъра за оценка на риска по хранителната верига направи научно становище, което разгледа всички видове рискове. Един от рисковете беше именно за заразите, за разпространяване на заболявания от норките, които са опасни не само за животните, но и за хората, зоонозни заболявания. Така че в случая, ако наистина става въпрос за изхвърляне на голямо количество отпадъци от норки, ако има заболели животни, това е просто една бомба с закъснител. Така се разделяме. Бъдете с нас и утре точно в 18 часа и 30 минути. Спокойна вечер!